Много трудно се излиза от токсична връзка с нарцистични и насилствени партньори. Отстрани се казва: но защо жертвата ни напусне този човек? За разлика от физическото насилие, което може да бъде записано и доказано, психологическото е много коварно. То се случва тихо и постепенно. Цялата умствена сила се изразходва за поддържане на взаимоотношенията. В известен смисъл това напомня за прегряване. Неизказаните чувства се самотизират и имунитетът на жертвата се влошава. Започват мигрени, проблеми с храносмилането и така нататък. Не всеки може да излезе от такава връзка без загуба. Важно е обаче да направите ревизия за това. Епизодични прояви на тъмната страна, манипулиране на чувствата, нарушаване на плановете, обесценяване на постиженията, за съжаление все още не се нарича злоупотреба. При токсични взаимоотношения има няколко характерни черти: системност, цикличност, страх от една страна пред другата. Токсичните връзки винаги се развиват по един и същи сценарий, като омагьосан кръг. Идеализация, проява на напрежение, акт на насилие, умирение и меден месец. А след това всичко започва от начало. Идеализацията. Насилника поставя жертвата на пиедестал. На такъв поток от любов е трудно да се устои. Той обсебваш и притегляш, въпреки въпросът: какво не е наред с този човек? Насилниците признават любовта си твърде бързо и започват връзката твърде бързо. Те може да предложат съвместен живот след месец от първата среща. После се появява напрежение. Партньорът не винаги е перфектен, така че идеализацията се заменя с разочарование, а стресовите ситуации и трудности във връзката и проблеми с работата карат насилника да се чувства игнориран, обиден и раздразнен. През този период жертвата може или да се опита да смекчи насилието, или обратното, да го провокира. Акт на насилие. Насилникът открито проявява насилие, обижда партньора, унижава психологически, изневерява, изчезва от дома без обяснение и вариантите са много. Това обикновено е придружено от думите: ти ме доведи до тук, преди да те срещна бях нормален човек. Помирение. Насилникът се страхува, че партньорът ще го напусне и започва фразите: унищожаване на стореното. Използват се подаръци, клетви за вярност, шеги, обещания за промяна и отричане на случилото се. След това идва меден месец. Този период от живота на жертвата е най-трудният и най-желаният. Именно по време на медения месец насилника може да се съгласи с всичко. Да отиде на консултация, да прекарва повече време с жертвата, да й помага за това, което иска. Той уверява жертвата, че само благодарение на теб аз се променя. И после идва най-страшното, защото всичко започва от начало. И с течение на времето думите и делата стават по-малко искрени, цикълът на насилие се скъсява и всичко започва да се случва на високи обороти, докато жертвата напусне насилника или той се прехвърли към следващия човек. Защо е трудно да излезем от токсична връзка? Злоупотребата е психологически контрационен лагер, психическо гестапо. Непредвидимото редуване на награда и наказание предизвиква много силна емоционална връзка, почти биологична зависимост. Жертвата остава, защото е готова да понесе всичко това в името на наградата. Възниква травмично привързване. Агресорът се превръща в източник на най-силни емоции, а жертвата неволно изпада в зависимост от неговото одобрение. Загубата на тази връзка започва да се възприема като катастрофа. И какво се случва? Последствията от насилието са сериозни.
унищожаване на самочувствието, апатия, безпокойство и други. Но една терапия помага за възстановяването вкуса към живота, самочувствието да се върне и да започнете да се радвате на живота. Възможно е. Има практики и методи, които помагат да се изкара агресията, която жертвата е носила толкова години и да се справи с всички чувства и обвинения, които носи. Ако имате интерес към тази тема, ми пишете на лични.